ви припомня в началото какво каза нашия гост. Just bear in mind that nearly 50% of the Bulgarian population are living on or below the poverty line. This is a real poverty line. You know, people are actually struggling to eat. Give you sort of some idea of how poor it is. The average monthly salary in Bulgaria is 200 euros a month. A pensioner gets 100 euros a month. I mean, it is a country, I'm afraid, in a terrible state. The judiciary is not independent. The mafia basically runs the economy. If I was a Bulgarian, I'd be packing my bags now. Гостува ни човека, който се утвърди напоследък като враг номер едно на българските емигранти на острова, именно Найджел Фарадж. Добро утро. Добро утро. Мисля, че грешите. Не съм враг на българите. Само на емигрантите. Only the emigrants. Изобщо не съм враг на емигрантите. Това, което може да се дефинира да съм враг, е открити граници безогледно. Това никога не е било през последните 10 години. Наясно ли сте, че това, което казва, има доста фактологически грешки? Това, което казва. Кое, например, средната работна заплата? Тя никога не е била 100 евро. Говорим за около 450 евро. Добре, минималната е. Има разлика, защото минимална означава минимална, а средна говорим вече за нещо различно. Тъй като след това правите един извод, който е доста остър, че всеки българин иска да си стегне багажа и да избяга от тук. Тоест, ако първото е грешка, автоматично и втория ви извод не е верен. Не съм казал, че всеки българин. Това, което казах и последните няколко дни, които съм тук, е, че ако съм млад, умен, трудолюбив, амбициозен българин, следващата година ще пристигна в Лондон. Ако ви пусна нещо, което се разпространява от вашата политическа партия с вашия подпис, до британските граждани. Уважаеми гласоподаватели, пиша ви като настоящ член на Европейския парламент и лидер на Британската независима партия. На 1 януари 2014 година Великобритания ще отвори врати за неограничен брой хора от България и Румъния. 29 милиона души ще получат правото да дойдат тук, не само да работят, но и да се възползват от нашите привилегии, подслон, училища, лекарско обслужване и болници. Почти половината от тези хора живеят в истинска бедност. Вие къде бихте отишли на тяхно място? Британската независима партия вярва, че е време да поставим интересите на нашия народ на първо място. Вече има достатъчно безработица и напрежение върху нашите служби. Трябва да спрем отварянето на вратите за емиграцията в Европейския съюз. Ако сте съгласни, ви моля да ни подкрепите и се регистрирайте за нашата кампания, а ние ще ви изпратим безплатно копие на нашата брошура. Колко румънски и български граждани ще се преместят във Великобритания след 1 януари 2014? С уважение, Найджел Фарадж. Това, което казвате, звучи доста предизборно. Да, разбира се, кампанията съм си е базирал на това, естествено, защото от 2003 година говоря тези неща. И когато започна да ги казвам, всеки мисли, че това е погрешно. А сега над 80% искат да имаме, от британците искат да имаме една политика имиграционна, която да може да управлява. Това означава да си решите вътрешните проблеми. Това не означава да плашите, да развявате плашилото на някакви брутални българи и румънци, които ще нахуят и ще срутят системата. Ами на вас ви изневери късмета, защото вашата държава влиза в последната.